Има го този лагер, наречен The Bridge, който всяка година се превежда във Видин. Тази година реших, че ще отида и след всичко, което ми се случи, мога с чиста съвест да кажа, че това беше едно от най-хубавите неща, които съм се случвал. Сега ще разберете защо. Пристигнах там на 15 юли, някъде към 5 часа след обяд. С тъфото пъхнах на палатката и то точно на време, защото заваля. Навън вали в момента. То едва ли се вижда нещо, защото ние сме в палатката и е тъм, а добре. Но може би се чува. Кава следващия ден и оттам започна купона. Това е кратко, разпъвах шатри, ходих за банички в 11:30 вечерта. Празнувахме рожден ден на неделя. Happy birthday to you! Отидох до изоставена синагога, запознах се с влогъри от Европа, поядисвах заедно с хората от работилниците по графит. Какво очакваш, че аз ще си поядисам тук, за неговия клип аз ще поядисам. И бях на концерт на Оратница. Празнувахме рожден ден на Мишо. За мен е чест и привилегия да съм директор на Тайма Шопса. Благодаря на всички. Истината е, че вие сте най-големият подарък за рождение ми ден вече 9. Те подигравах се на Стефото, докато бъдисваше страна. Участвах в Dance Battle, разбира се, изгорях още първия рун, защото уменията ми по турквара не бяха достатъчно награда на джурито, но грабна сърцата на публиката. Водех се на фламинго, завързано за лонгбордове. Промъкнах се в театъра, докато работилницата по театър имаше репетиции. Намираме се в театъра и те не знаят, че сме тук. С Стефото съчинихме текст за рапа на Мария. Не ми причерня и усетих тежка болка в моята глава. Направих супер див хиперлапс. Бях част от отбора с Делата Баси Дивия Waterfight. Така и не разбрахме кой е спечелил. Гледах филм, който вече бях гледал, запознах се с много яки хора. Какво правим? Снимаме как си переш гаш. Тефо, вземи направи нещо, стига от лентяйства. Ара, бърто, давай, драшка и лут. Давай. Партньора ми от Dance Battle върши, че за последните 6 часа от престояни на лагер ще пият всяко питие от кафе машина. Това пари, бъде. Ще си горе много яко. Добре, добре. Но така и не довърши мисията си. Бях на един от най-хубавите концерти в живота ми. Къпах се в 3 вечерта, час преди да тръгна от лагера към гарата. Казах си чао всички и си хванах влака за Сон. Благодаря на всички, които направиха престоя ми на The Bridge. Толкова прекрасен. Ще се видим скоро.